Не, няма да поскъпне. Защото от година и половина цените на маслото, на хляба, на млякото, на сиренето, на колбасите, на месото се дигнаха почти двойно. Даже ще кажа нещо, което не се обсъжда по нито една телевизия. Остава с цените на алкохол и цигарите. Аз пуша едни цигари, които миналата година в началото бяха 5 лева. После станаха 5,50, после станаха 5,70, после станаха 6,30, после станаха 6,90 и сега на финала са 7,50. Даже една от големите марки цигари от преди 2 седмици пусна цигари за по 9 лева. И на всичкото отгоре са обявили за другата година до юни месец още 2 пъти поскъпване, както на цигарите, така и на алкохола. Всъщност, те вдигат цените сега в момента. Сега ни вдигат цените. На всичко. А не когато влезе еврото. За да може, когато влезе еврото, при превалутирането да кажат, не, цените са същите. Ето, виждате ли, нищо не се промени. Даже е напълно възможно да се намалят някои от цените, тъй като вече нашите хранителни стоки са доста по-скъпи от западноевропейските, с една единствена цел да кажат, няма инфлация, инфлацията е почти нулева. И това, ако не се нарича дезинформация, спекула, подвеждане, просто не знам.